Salvaak това GameBG и тук сега играем CS. И така. Как го бяха и майно месече. Боя. И така вчера платих, как надявам се да ви харесал. И сега решил да направя едно такова. Едно CS. Карт ще скоро време да направя някакви неща, нали? Ай, идем, надо. Добре, било. Той иска да трезвам, ще има линк на моя Steam профил. Пожай. Едва Балкан. Колкото е това? Колкото е дед мача, толкова ще е клипа. Любила. Михи. Толкова бързалак. Не се чува да го видя толкова. Опаля. Метлик. Пейте го от вас, кинжете, но пак е много зарепено. Ще трябва да вземем печага за 550 Валинс. Но трябва ми не на седмица. Аре, тинки. Да, няма някой. Окей. И буя, надо меня. Вали. Окей, no problem. Что не стрёмно? Что не стрёмно? Помога. Не то. Много съм болен заради това много шам. Поздрав специално за искам един да поздрав. слушам. Тази песен няма да е с картоли. Специално от Бай Красо поздравявам младежта, всичките младежи. За живи и здрави с една чикиджийска песен. Така. Отзад. Мамино анче, ана тика, който мама на тика, който мама и залага, че ти го целя на ръгам.
Събрали се в върше сто пчелички на меден. Събрали се в върше сто пчелички на меден. Мамино ачея, кика койте мама дам, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Мамино ачея, кика койте мама дам, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Хайде! Първата вечер как беше много болеше. Първа вечер как беше много болеше. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че го целя на ръка. А текам, а чекам, а текам, а сега. Втора вечер как беше много срамеше. Втора вечер как беше много я срамеше. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че го целя на ръка. Я Василе! А сега трета вечер как беше много гладко влазеше. Трета вечер как беше много мазно влазеше. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Айде, и сега бе, айде. Краставичка туршия, че го бутам до шия. Краставичка туршия, че го бутам до шия. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте Васе излага, че ти го целя на ръка. Мамино ачея, кика койте мама, койте Васе излага, че ти го целя на ръка. За Васко Антифриза, шефа на сервиза, автокриза, на се антифриза, айде оба. Айде. Шеста вечер как беше, влак по релси врабеше. Трета вечер как беше, влак по релси врабеше. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на бута. Мамино ачея, кика койте мама, кика койте мама излага, че ти го целя на ръка. Райне марайне, футка майне, съвталити леле мушмучето. Райне марайне, футка майне, съвталити леле мушмучето. Цъфна ми цъфна, ба Иване, станала е за тежко ебане. Цъфна ми цъфна, ба Иване, станала е за тежко ебане. Райне марайне, футка майне, надрави си десна пичка. Райне марайне, футка майне, станалите леле мушмучето. Сада ми сада, ба Иване. Добри хора, надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк и